Здравейте хора, днес ще снимам на мене, не на компютъра. Компютъра сега почива. Сега се върти. След малко ще почине. Не че ще умре, Ето, сега го изключвам. Ако ви са харесали видеята, ако искате, може да ми дадете палец нагоре или да се абонирате или двете. Напишете коментари кои игри искате да играя и аз ще ги снимам. Повечето време ще играя на компютъра. Не, повечето време е така ще снимам. Защото аз ги качвам и ги трия. Защото имам място да снимам, иначе като снимам и не мога после да качвам, защото паметта ми са пълни. И затова аз не ги имам. На някой слагам музика. Какво ще я ви кажа? Ако някой знае как да снимам на таблети да играя, без друго телефонче или друго... Така, цъкам се да снимам. Самия екран да снимам. Защото аз мога да правя снимки на екран с клавиатурата, ама не мога да правя видеоклипове. Видеоклипа на екран докато играя. Ако някой знае, да напише долу в коментарите. Аз ще правя игри, други игри. Не че правя аз игри, а ще играя игри. Мога да ни играя в FIFA, може някога да си изтегля Minecraft и да го играя. Или да изтегля Shadow Fight на компютъра, защото аз на таблета ги имам. Ако някой знае как се тегли на таблет 14-та версия, защото има нова 14-ка, да ми каже, ако обича, че ако проуча даже, може да проуча как се снима екран, как се прави видеоклип на екран на таблет и може да го снимам. Ако някой знае също коя е най-новата версия на таблет на Minecraft, моля да ми каже. Много искам да играя на Slime Rancher или на Scrap Mechanic, но не мога. Първо ми излизат само клипове, тъпи клипове, дето не искам изобщо да ги гледам. Даже съм писал гаме, па ми излиза видео. Ако някой ми каже къде да ги играе, на какво да ги играе, че ми омръзна вече да ги търся, може на компютър, както снимаме сега на FIF, мога да снимам на него, на Slime Rancher или на Scrap Mechanic, защото те са ми едни от най-любимите игри. Аз съм се абонирал за знака и като го видях, че снима на Slime Rancher, на мен много ми хареса и видях и това. Как беше бе? F1 Sprint да играе на Scrap Mechanic и много ми харесаха тия две. Ако някой не знае, Scrap Mechanic там строиш работи, а в Slime Rancher е по-готино, защото трябва да ловиш различни слаймове, да взимаш портове и тия портове да ги разменяш за пари, да правиш клетки, градини там да посяваш моркови и такива. И това много ма кефи в тази игра на мене. Знака каза, че му е любима. И не знам, това е което исках да ви кажа. Клипа е 4 минути и 49 секунди. Мисля, че е много малко, ама не знам какво да правя.
Искате ли да играем на телефона? Сега. Здравейте, аз съм Чумир и днес ще играем на Hill Climb Racing. Не знам да вижда съм. Хайде! Може да има малки лагове и бъгове, но извинете много. Клипа вече е 6 минути. На вашите екрани може да изглежда много бързо, но иначе е много бавно, да ви кажа наистина. Искате ли да направим една комбинация? Сега, както виждате, сме на Луната с... Не знам защо. Аз нарочно оставих на Луната, защото като сме във въздуха е по-бърза. Така го получи, вижте. Нали така? И до скоро!